Вулкан, но без лава? Да. В нашата Слънчева система съществуват така наречените криовулкани. Ледени вулкани, които изригват не с разтопени скали, а с вода, метан или амоняк, замръзнали при изключително ниски температури. Криовулканите се срещат на някои от най-студените луни в нашата система, като Енцелад и Европа. Когато тези вулкани изригват, те изхвърлят гейзери от лед и водна пара, които замръзват мигновено в вакуума на космоса. На Енцелад тези изригвания създават цели ледени струи, които дори подхранват пръстените на Сатурн. Интересното е, че под замръзналата кора на тези луни може да се крият цели подземни океани от течна вода, потенциални среди за живот. Някои учени дори смятат, че криовулканичната активност може да създава условия, подобни на тези, които някога са съществували на младата Земя. Тези ледени вулкани показват, че геоложките сили в Вселената не са ограничени само до огън и скали. Понякога те се проявяват в ледена, тиха и почти извънземна форма. И не, това не е научна фантастика. Това е реалността на замръзналите светове около нас. Природата има много лица и едно от тях е напълно замръзнало. И невероятно. Последвай ме за още космически и природни чудеса.